Господин Борисов дойде, сега взе един мулчер МКД 175. Господине, кажи сега, за какво ще го ползваш този мулчер? Основно за чистене на ниви. Храсти. Пасеща ли ще правиш? Не, имам пустеещи ниви, които трябва да ги изчистят. Трънки, шипки, такива работи. Основно за това ми трябва. Ти откъде си, господине? Село Славяно, община Попово. До Търговище? Да, на 30 км от Търговище. Сега взе мулчер с работна широчина 175 см. С какъв трактор ще го работиш този мулчер? Тека 80, Българ. Колко коня? 80 коня. Ще го върти, нали? Гаранция. Гаранция. Сега, за мулчера да обясним някои работи. Това му е редуктора. Редуктора от завода идва сух. Затова подаряваме по едно ше масло. Заповядай да си долееш масло в мулчера, за спомен. Да. И освен това, подаряваме една дамаджана, защото чухме, че имаш вино. И вино имам, и ракията не съм варил. Колко литра ракия имате, господин? Аба, че 50-60 ще сварим. Ще стигнат ли? Ще стигнат. Аз имам и други дамаджани. Не е проблем. Добре, господине. Да опрем. Айде, да си жив и здрав. Благодаря много. Да върви работа, да чистиш полето. Дано. Айде. Дано. Чакай да я пребера.